И така, приятели, Костава съм Полят и днес ще и днес искам да си поговорим за малко. Значи, след 2 седмици ще има компилации от моментите до сега и, и след 2 седмици под това видео искам да ми пишете на каква игра да игра, защото ще имам нов компютър и ще издържа всичките игри. Ще издържа CSGO. Добре, и първо ти кашлям. И ще играем на CSGO. Добре, или можем да играем на Майнкрафт. И добре. Да, разбрахте, че след 2 седмици ще има компилации. И това видео ще го кача в втория ми канал на Ники на 19. И да, ще има компилации на Play Gaming ми, първия ми канал. И като направя много клипове на Ники на 19, ония канал, ще има и там компилация, но като направя много клипове, защото там са 4. И да, ще направя компилации. Ще има и добре, вече мога да играя на Vice City, но ще задържа и GTA 5. Моят компютър то с новия ме. GTA 5 онлайн мога да играя. И да, ще на GTA 5 ще снимам, но след 2 седмици, защото тогава компютър ще си купувам. И да, така. Разбрахте вече. И... Ай, чао. Не, няма още чао. Искам да ви кажа, какво правите? И ай, чао.